Макар, че вие казахте, че има много неизвестни в тази задача, наречена бюджет, кои обаче са най-големите неизвестни и колко варианта, и може би сте проиграли няколко варианта, след като нямаме такава категоричност? По-лесно ще ми бъде да кажа кое е сигурното. Добре, кажете с това кое е сигурното, точно така, да. Сигурното в приходната част на бюджета е субсидията за държавно делегираните дейности, която е близо 90 милиона за 2021 година. Разбира се, най-голям приоритет в тази субсидия отново е в дейностите по образование. Над 50% от тази субсидия е за дейностите в образованието. Сигурното до известна степен са приходите ни от данъци, защото те не се влияят, те са данъци върху имущество и не се влияят толкова от икономическата обстановка, макар че и там от гледна точка на събираемост има точно съществен принос на влошената икономическа обстановка. Всички останали приходи, местни такси, цени на услуги, доходи от собственост са с много неизвестни. Опитали сме се да направим някакъв анализ спрямо предходни години, спрямо това какво е променено в местните наредби, какви облекчения са правили през миналата година и на базата на това да формираме един приход от местни дейности от порядъка на 40-45 милиона лева. Има ли съществени приходи, които облекчения по-скоро, които са правени през миналата година? Ами да, вие знаете, че дълго време бяха освободени от найми ползващите общинска собственост, хора, които се занимават с бизнеси, които осъществяват търговска дейност в тях по време на противоепидемичните мерки, т.е. тогава, когато те не работиха. Бяха намалени и облекчени приходите от реклами, пак за същия период от време. Детските градини и детски ясли в рамките на един месец бяха освободени от такси. Така че има и, освен това, за един немалък период от време те и не работят, което също, нали, водеше до това, че не са постъпвали приходи от тях, макар че разходите, нали, и определената им субсидия с бюджета за миналата година е получавана в пълен размер през цялата година. Може би в този бюджет наистина ще заложим буферни предпазни мерки по отношение на субсидиите, от гледна точка на това, че действително тогава, когато в тези заведения не се осъществява дейност, нали, не се полага грижа за децата, най-малкото, което е, не се правят разходи за храна. И това вероятно ще влезе в предложението ни за решение през този период да получават не целият размер на субсидията, която им се полага за местни дейности, а една втора от нея. Но пак казвам, когато в момента се обсъжда, ще мине през комисии и едва тогава можем да кажем, че ще бъде реализирано през настоящата година. Обикновено, когато поне специалистите и бюджетари, каквито сте и вие, казва, че когато има оскъдни ресурси, те трябва да се концентрират върху най-големите възможности или резултати по-скоро за общината. Как определяте кои са най-големите резултати, които да гоните? Трудно бих могла да кажа, че имаме кой знае какво влияние с местния си бюджет по отношение на резултатите както за общината, така и изобщо за развитието на бизнеса в района. Нашите възможности са прекалено скромни в това отношение. Коментирахме найми, временни преместваеми облекчения, таксите, нали, за временно преместваеми, евентуално зелена зона, ако наистина влезем в някакъв много стриктен локдаун.
Но всичко това по никакъв начин, нали, по-скоро влияе върху намаление на приходите ни, отколкото към увеличение. Това, което ще се опитаме да направим, е най-малкото да осигурим една така стабилна програма по отношение на дейностите, свързани с поддръжка на инфраструктурата, т.е. да запазим нивото от минала година най-малкото, с което да стимулираме и хората, които се занимават с този. Освен това, предвиждаме в тази година, знаете, в края на миналата година направихме публично обсъждане, да стартираме с 4 нови крупни проекта, свързани с културна и училищна инфраструктура, за което ще ползваме кредитен ресурс през фондовете за развитие. Едина е през фонда за устойчиви родове. Едната посока, нали, е средство от фонд за устойчиви градове, за летен театър и драматичен театър. За летния театър сме пред одобрение, нали, от фонда и сключване на договор. Вероятно там в първите възможни месеци ще стартира и строителството. И другото е драматичният театър, който в момента за който в момента подготвяме документите за кандидатстване. Подготвени са и в момента се обсъждат с фонд ФЛАГ документите за кандидатстване за двете училища, Васил Левски и Христо Ботев, като предвиждаме някъде в средата на годината да стартират и тези два проекта. Скромен е приноса ни по отношение на това да подпомогнем по някакъв начин на развитието, икономическото развитие на региона, но пак казвам, това е в рамките на нашите възможности. Като говорите за проекти, в точката, която в сесията, която ще се проведе в четвъртък, има и една точка за разсрочване на общински дълг, който е в размер на 10 милиона лева. Не е точно така. Не става. Добре, как точно го формулирате? Да, внесеното предложение е във връзка с това, че след като бяха обсъдени условията за този кредит и беше сключен договор с кредитиращата банка, на практика изникна възможността да по проект на оперативна програма Околна среда да подобрим качеството на живот в град Стара Загора, така се казва и проекта, с закупуването на електробуси и частична подмяна на подвижния състав на нашето транспортно дружество, троллейбусни и автобусни превози. Срока беше съобразен с сключените до момента договори за безвъзмездна финансова помощ, които приключваха в края на 2022 година. Този проект приключва в края на 2023 година и поради това по принцип кредита е револвиращ. Той няма погасителен план и ние не сме ангажирани точно с конкретен срок на издължаване. Това, което предлагаме, е да удължим срока както на усвояване, така и на погасяване на този кредит, в предвид на това, че условията по него са много изгодни за общината. Какво печели? С това удължаване да покрием и необходимостта от средства за мостово финансиране на проекта за закупуване на електробуси. Тоест този проект продължава да е актуален, закупуването на електробуси? Да, продължава да е актуален. Мисля, че предстои... На какъв етап е, да? Моля? Колкото имам информация, макар че не мога да кажа на 100% колко е коректна, предстои проведена, т.е. в процедура на по закона за обществената поръчка сме за избор на изпълнител. Доколкото знам, тя вече е към своя край, предстои отварянето на цените и обявяването на изпълнител, което предполага, че в рамките на тази година ще стартира и самата доставка на електробусите. Или най-малкото плащането за тия електробуси, защото знаете, че има предварително плащане преди
авансово плащане при сключване на договор. Този проект е финансиран с европейски средства, нали така? Да, 100% е Да. финансиран от европейски средства. Там нямаме съфинансиране, но по принцип проекта предвижда с авансовите и междинните плащания да ни бъдат осигурени средствата до 80% и на окончателно след приключване на проекта да ни бъдат верифицирани останалите 20%, което пък от своя страна изисква общината да разполага с 20% от стойността на договора за безвъзмездна финансова помощ, което възлиза на близо 9 милиона лева. Това ли са тези пари, тези близо 10 милиона, за които ще Именно. гласуват Именно. съветниците? За това става въпрос. Осигуряването на тези необходими близо 10 милиона лева, които ще използваме за мостово и окончателно, за мостово финансиране и окончателно плащане към доставчика. Като казахте проекти, да разбирам най-общо казано, че всички заложени проекти ще бъдат изпълнени през 2000. Ще бъдат, няма да бъдат прекратявани, така да кажем, през 2021 година по отношение на финансите. Изброихте летния театър, драматичния театър, Да. ремонта на двете училища. Може би тук някъде да кажете къде стоят и средствата отпуснати за ремонта на училището за математически анализи и компютърни науки. За тези средства говорим, че те така или иначе Да. са заложени. Да, разбрахме въпроса. Малко е, почвам от средствата отпуснати в образованието. Нали, ние сме с един от най-големите ресурси в страната за училище и първи и втори етап и за детската градина, която първо предстои да да се строи. Стартира с изграждането. Но малко е сложна схемата на финансиране. Тоест, ние там първо трябва да направим, да бъдат извършени разходите, да бъдат фактурирани, да представим документи в Министерство на образованието, след което с решение на Министерски съвет те да бъдат одобрени. Малко е тромав пътя, но така или иначе тези средства са определени в община Стара Загора и ние ще ги получим по малко по-трудния начин. Що се касае до средствата, свързани с летен и драматичен театър и двете училища, като споменах преди малко, ние сме пред сключване на договор с Фонда за устойчиви градове за летния театър и в процес на договаряне е драматичния театър. В същия начин стои въпроса и с училищата. Предполагам, че до средата на годината ще имаме сключени договори за тези финансирания. По принцип, всъщност, ние и не бързаме много с договорите, защото те сами по себе се носят някакъв ангажимент финансов за общината, още с самото им сключване. Ние в момента имаме готовност, след като имаме одобрението от фонд ФЛАГ, да стартираме с процедурата по закона за обществените поръчки, за избор на изпълнител, която ще трае най-малко 2-3 месеца. Така че мисля, че по време нещата ще съвпаднат и при всички положения, надявам се искрено, че и четирите обекта, за които говорим от есента на миналата година, ако не бъдат реализирани, то поне ще имаме едно добро изпълнение в рамките на тая година. Та голяма част от дейностите ще бъдат изпълнени в рамките на тази календарна година. И въпрос свързан с финансирането и въобще финансовите инструменти около добилата актуалност тема за многофункционалната спортна зала. Питам ви конкретно за тези 14 милиона и половина, които кмета вчера каза, че са постъпили в сметките на общината. Какво правите с тях? Тези 14 милиона и половина са постъпили по сметките на общината и на практика ще бъдат използвани тогава, когато имаме проект и избран изпълнител за изграждането на тази многофункционална спортна зала.
Всъщност част от средствата ние ги получихме още в края на 2019 година. Те са в бюджетната сметка на община Стара Загора и са в преходния остатък, който реализираме в края на 2020 година. Всичките 14 милиона и половина. Това. Налични са и чакаме старт на дейностите по изпълнение на проекта. А не имате ли финансови разчети в този бюджет или въобще има ли място в този бюджет сумата, която е необходима за довършване, въобще за общата сума за този строеж и за този Ами проект? няма как да имаме разчети за общата сума за строежа, след като ние все още нямаме технически проект. За да може да кажем колко ще струва, трябва да знаем и какво ще правим. Тоест, какви видове строително-монтажни работи ще бъдат извършвани, съответно остойностени, оценени от нас, предложени на изпълнителите, оценени от тях и предложен вариант на изпълнение от страна на кандидатстващите за изпълнение на тези дейности. Няма как на този етап да кажем дали са малко или много тези пари. В зависимост от това какво ще поискаме, нали, да бъде направено и на база натуралните показатели за видовите строителни дейности, които ще се изпълняват, съответно тяхното остойностяване по актуални цени, едва тогава може да се каже колко ще струва това. Сега в момента Тогава имаме някакви. тази сума от 24 милиона, която се обявява 24 или 25 милиона за построяването, откъде дойде? Тази стойност е много прогнозна, бих казала. Тя е на база на обща квадратура и визия по какъв начин искаме да изглежда сградата и какви съоръжения трябва да има вътре. Но тя не е обоснована с някакви конкретни сметки. И заради това вчера на пресконференцията господин Тодоров каза, че всичко това предстои на преоценка. В Добре. зависимост от финансовите възможности, с които ще разполагаме. И другия въпрос, свързан с финансите, обосновката за това каква възвръщаемост ще носи тази зала през годините. Трудно бих могла да кажа, че ще има възвръщаемост, от гледна точка на това, че сама по себе си тази зала ще изисква много сериозен разходен ангажимент за самата и поддръжка. И съответно използване. Идеята, която по принцип, нали, се преследва, е една немалка част от тези средства да бъдат реализирани като приходи от самия институт, който ще бъде създаден. Доколко това ще бъде на 100% или в по-малка степен, при всички положения, нали, ще има и финансиране от бюджета на община Стара Загора, но ние и в момента финансираме немалко спортни зали, обекти, институти културни и така нататък. Институти, които работят с деца. Знаете, само през миналата и по-миналата година въведохме в експлоатация няколко такива института и Да. оттам не получаваме нито един лев приход реално. Така че да правим такава сметка дали да строим залата, защото тя ще бъде доходоносна или не, според мен не е най-правилният подход. А чисто Защото финансовия подход какъв е в случая? Като изключим чисто всички финансови. експертни, политически, архитектурни, естетически аргументи, чисто финансово, какво казвате вие? Чисто финансово имаме възможност и вече сме получили някакви средства от централния бюджет. Надявам се, че това няма да е свързано с промяна в политическата обстановка, ако има такава. И на практика ние ще имаме един завършен обект, в който действително ще могат да се случват много събития в културната и в спортната сфера, в дейности свързани с спорт, дейности свързани както с култура, защо не и с бизнес мероприятия. Но всъщност истината е, че възможността за предоставяне на такъв тип зали, на такъв тип сгради е много по-малко от
желанието за това. Разбира се, чисто от финансова гледна точка, аз може би, нали, в разрез с всички големи мечти, които възлагаме на тази зала, е, че все пак трябва да се научим и да си плащаме за това, което потребяваме. Истината е, че трудно бихме могли от тук нататък да разчитаме, аз ви казах в началото на разговора, че нашия гарантиран приход е от местни данъци и такси битови отпадъци, свързани съответно с имуществото на гражданите на Стара Загора. Въпросът трудно беше, тъй като в момента се повдига такъв дебат, колко голяма да е залата, спортни клубове започнаха да излизат с декларации, да бъде в настоящия размер запазена. Въпросът е, ще могат ли спортните клубове да си осигурят или да си позволят да плащат наем и какъв евентуално ще бъде този прогнозен наем? И колко ще струва на общината поддръжката? И разбирате ли това? От тази гледна точка задавам тези въпроси. Аз повтарям, при всички положения, ако 100% възвръщаемост на или покриване на разходите, които ще бъдат направени там, било то от спортни клубове или от всички потребители, от всякакъв характер, в сферата на културата, в сферата на бизнеса, едва ли бихме могли да очакваме, но в крайна сметка, всяко едно намаляне на площите пък намаля и възможността за реализиране на такива приходи. Много е трудно в момента да се прецени точно колко ще финансира общината и какви приходи ще влизат в общинския бюджет от тази зала. Всичко това е в правомощията на общинските съветници, защото в крайна сметка те определят политиката по отношение на ползване на общинската собственост, независимо от това тя дали е за търговски цели, дали е за спортни цели или за културни такива, или за каквито и да е други цели. Да. И това започна всъщност и разговора ни да... Ние ви чуваме, не ви виждаме, но ви чуваме, да. Да, благодаря за което, изгуби се наистина нещо сигнала и при мен. А от това започна разговора ми, че в крайна сметка ние трябва да по-скоро Общинския съвет, настоящ и бъдещ, вероятно трябва да преосмисли доколко е безплатно това, което ние предоставяме като безвъзмездно право на ползване. Защото винаги някой плаща цената. Няма безплатни неща. Дали тази цена ще бъде платена през данъците или ще бъде платена от потребителя, цената трябва да бъде платена, защото няма как да дръпнем шалтера на, примерно, на захранването с електроенергия и да кажем тази зала ще стои без електрозахранване. Или пък някой да ни подари електричество без пари. Или да има хора, които да поддържат тая зала без да получават заплати. Разбрах ви, да. Тая цена трябва да бъде платена и затова казвам, аз мисля, че в тая посока много трябва да се работи и надявам се, наистина ще има хора, които ще се замислят и за това, че безплатното понякога излиза по-скъпо. Още един въпрос, свързан с новина от вчера. Разбрахме, че здравният министър не е наясно, дали не е съгласен, но така или иначе планираната нова собственост на общината, която щеше да придобие в лицето на АГ комплекса, няма да се случи. Чисто финансово тази собственост фигурираше ли във вашите планове? Не. Тя не е фигурирала в нашите планове, защото ние имахме някакви предварителни разговори, имаше решение на Общински съвет в тая посока. Никога не е ставало въпрос общината да придобие тази сграда безвъзмездно. Миналата година има няколко решения на Общински съвет в тази посока за замяна на дълг срещу собственост, защото знаете, че освен на земята, която е общинска 100%, в която са построени сградите на целия комплекс на болницата Киркович. Болницата има дълг към община Стара Загора над 2 милиона лева вече към края на 2020 година.
Да, действително, в рамките на тази година започнаха частично вноски от страна на лечебното заведение. 180 000 лева вече имаме внесени, които покриват задължения за данък недвижими имоти и такса битови отпадъци, но на практика има предложение от тяхна страна за разсрочване и това е дебат, който ти първа ще водим както на ниво общинска администрация и общински съвет, така и с самото болнично заведение, защото са направили предложение за разсрочване на задълга си, а по данъчно-осигурителния кодекс такова разсрочване може да бъде направено след представяне на обезпечение. Едно от възможностите за обезпечение е именно тази сграда. А каква ще бъде съдбата на сградата, действително е в правомощията на министъра на здравеопазването и на който е принципал всъщност на дружеството, да решава какво ще се случи. Но пак казвам, никога не е ставало въпрос тази сграда да бъде предоставена безвъзмездно на общината. Чисто от финансова гледна точка искам да ви кажа, че това за мен звучи много облекчително, защото вие знаете тя в какво състояние и за да се превърне в това, за което всъщност се говореше като не близка, по-скоро като далечна перспектива в един модерен здравен комплекс за доболнична помощ, средствата ще бъдат горе-долу равни на възможностите на община Стара Загора за инвестиции поне на 2 години. Поне за 2 години. Отпадна ви тази грижа, както се казва? Ами, за хубаво или за лошо? Да се кажа и по този начин, да. макар че аз считам, че този въпрос действително трябва да намери разрешение. Той е отворен, те първа предстои да се дебатира. И, както се казва, хубавите неща не стават бързо. И въпрос свързан, може би, повечето от хората, които ни гледат сега, се питат каква ще бъде политиката ви по отношение на местните данъци и такси. Ще има ли увеличение? За 2021 година възможностите за увеличение приключиха на 31 декември. Т.е. ние след тази дата, за следващата календарна година, не можем да променяме ставките нито за местни данъци, нито за такса битови отпадъци. Така че в 2021 година гражданите на Стара Загора ще плащат точно толкова, колкото са плащали и през 2020. Промяна не може да има. Разбира се, ние малко разчитаме в тази посока на механичното увеличение на приходите ни от данъци най-вече, защото се увеличава броя на автомобилите, въвеждат се в експлоатация нови сгради и от това всъщност предвиждаме лек ръст на приходите от именно от тези двата данъка, но той не е свързан с увеличение на данъчните ставки. В сравнение с миналата година, да кажете за инвестиционната програма как изглежда, единият въпрос и другия е свързан с културния календар. Инвестиционната програма в сравнение с миналата година не би казала, че е по-лоша, в смисъл такъв, че ние така или иначе с бюджета за 2021 година трябва да осигурим достатъчно средства, за да разплатим завършените и неразплатени обекти през миналата година, които са изключително в техническата инфраструктура, улици и междублокови пространства. Сами по себе си те възлизат на някъде по-малко от 4 милиона. Имаме недовършени обекти от миналата година, които вероятно ще бъдат финализирани в рамките на тази година. И за тях също трябва да бъде осигурен такъв ресурс. Около, така съвсем прогнозно, между 7 и 8 милиона ще бъдат средствата, които ще заделим от собствения си бюджет за тази цел. В същото време стойностите, които ще реализираме чрез другите източници на финансиране, изключая средствата от Европейския съюз, възлизат някъде от порядъка на може би 17 милиона. Говоря за руския пазар, зоопарк, летен театър, драматичен театър, двете училища.
И в същото време, нали, в инвестиционната ни програма ще фигурират и въпросните 14 милиона и половина, които на практика няма как да не ги покажем там, защото те са средства, които са с тази цел. Но нямате право да ги Дали. пипате, нали, доколкото знам. Да, те трябва да бъдат налични. Както ви казах, те са в преходния ни остатък от миналата година. Надявам се, че не цялата сума ще бъде в преходния ни остатък за следващата година, поне ще имаме едно плащане по отношение на проектните и проучвателните работи в рамките на тази календарна година. Освен тези средства, нали, които сме предвидили по бюджета, ни предстои едно съфинансиране от порядъка на малко повече от 500 хиляди лева за станционната градина и, разбира се, в инвестиционната програма на общината, освен този обект, нали, станционна градина, който е недовършен от проектите по оперативна програма Региони в растеж, ще фигурират и средствата, които предвиждаме които имаме като налични по оперативна програма Околна среда за проекта за електробуски и предвиждаме едно междинно плащане, една междинна верификация от страна на управляващия орган около 1,5 милиона или някъде от порядъка на 30 милиона в инвестиционната ни програма ще влезат и средства от европейските фондове. А за културния календар какво предвиждате? Знаете, че беше спрян през 2020 година. Културният календар също е в сферата на тези уравнения, С с които многото започнах, неизвестно. са много неизвестни, но така или иначе ние имаме традиционни дейности, свързани с чествания на събития и празници, които предвиждаме да бъдат реализирани в рамките и на тази календарна година. Има обаче Що се отнася няколко до. големи фестивала. В събитията, в събитийния календар на града. Те предвидени ли са за финансиране? Те като средства са предвидени, но доколко ще бъдат реализирани, нали, не зависи само от финансова гледна Да, точка. Там има чисто и други финансово дали фактори, са които. обезпечени, питам аз. Да. Тези събития, нали, са обезпечени със средства, но доколко, пак казвам, и до каква степен ще се реализират, е в голяма зависимост от наистина от обстановката и от възможностите, които ще имаме в тази посока. Нали, понеже заговорихме за култура, пропуснах да кажа, че независимо от това, че има сериозно завишение на стандарта за издръжка в нашите регионални културни институти, ние и в рамките на тази година предвиждаме същия размер съфинансиране, което сме им предоставили и в миналата година. Общото съфинансиране на трите културни института, регионална библиотека, художествена галерия и музей е в порядъка на 110 хиляди лева. Същата сума запазвате. Да, запазваме същата сума, независимо от това, че, как казвам, от една страна имат увеличение на стандарта за издръжка от централния бюджет, от друга страна, нали, през една немалка част от времето, през миналата година, те бяха затворени. Надявам се, че тази година това време на неработа на тези институти ще бъде по-малко. Още две нови звена имате от миналата година. Едното е дареният дом Петър Жеков в центъра на Стара Загора за даровити деца и къща-музей Николай Лилиев. Какво предвиждате за тях? С решение на Общинския съвет от миналата година тези чисто физически сградите са вече в новосъздадения център за личностна подкрепа, но независимо от това, там са предвидени средства, с които да се осигури тяхната издръжка. Въпросът е да се напълнят със съдържание, нали така? Не само като Пълненето сграда. със съдържание е така малко пак в сферата на това какво може и какво не може да се случи. Постарали сме се да осигурим минималния ресурс, който е необходим за Центъра за личностно развитие. Разбира се, разчитаме и на една
държавна субсидия за тази цел, нали? Има такава възможност. Така че, да, пак казвам, имаме средства да стартираме. Надявам се, че ще имаме средства и да финализираме тези дейности в рамките на бюджета за 2021 година. Вече се чуха на позиции и предложения от страна на общински съветници от различни партии за това да се обърне особено внимание върху общинското здравеопазване и то да бъде приоритет по отношение на отпуснатите средства. А какво предвиждате за това? Ами, всъщност, ние даже изпълнихме решението на Общинския съвет от миналата година за увеличаване капитала на болницата за пневмофтизиатрични заболявания или така наречения с бившето си име Тук белодробен диспансера, диспансер да. или диспансер за белодробни болести. Освен това, сме предвидили и средствата, пак определени от Общинския съвет за триажния кабинет. И това горе-долу са средствата, които можем да осигурим в рамките на този бюджет. Разбира се, има дребни сумички, които сме предвидили за ремонт на кабинетите по селата, но факт е, че възможностите на тази година не разрешават по-големи инвестиции в сферата на здравеопазването. Мен много ми се иска наистина да дойде оня момент, в който общинските съветници да работят повече по приходната част на бюджета, защото с разходната е много лесно. С разходната може всеки. Ами, сега ще имате възможности да им го кажете, предполагам, Надявам се, на да. последвалите Казвам го събирания. вече години наред. Казвам го Да. вече години наред. Въпреки че сега сещате се, че общинското здравеопазване ще бъде в фокус предвид кризисната ситуация, в която се намираме. При всички положения, но по принцип здравеопазването не е в сферата на дейностите, които се финансират с местни приходи. И никога не е било. Независимо от това, ние всяка година в рамките на възможностите си, нали, като изключая детската млечна кухня и детските ясли, които също са в сферата на образованието, в сферата на здравеопазването, извинявайте, всички останали дейности, свързани с болнична и доболнична помощ, са в рамките на правомощията на държавния бюджет. Добре, на финала, обща, т.е. цифрата или числото на новия бюджет, какво залагате? Около 175 до 180 милиона лева. Как го определяте? С Ами, едно нали, изречение? с едно изречение аз ви казах, 98 милиона лева са средствата за държавно делегираните дейности, от които всъщност 90-то милиона са целева субсидия по стандарти за издръжка в тези дейности и 8 милиона е преходен остатък и около 80 милиона с 15 милиона преходен остатък са приходите си, съответно разходите, които предвиждаме да заложим в местните дейности. И това всъщност, като в това число влизат и средствата, които ще ползваме като източник на финансиране, кредитиращите институции, Фонда за устойчиви градове. И това на практика е някъде от порядъка на 180 милиона лева. Какъв тип предложения, тип питам, не конкретно, а тип предложения при обсъждането на бюджета сте склонни да приемете и с тях да, и да се съобразите с тях? Всякакви предложения в рамките на предвидените средства. Нали, винаги може, нали, да бъде направено предложение да се замени един разход с друг разход или, нали, да се повиши прихода от нещо, срещу което да се поемат някакви разходни отговорности, но това горе-долу трябва да бъде обосновано като предложение, нали, какво стои примерно за този приход и откъде очакваме той да дойде. И второ, нали, след като, ако въобще не говорим за приходната част на бюджета, всяко нещо, което нали, касае издръжката и разходите за издръжка, разходите за дейност,
в рамките на обсъждането на бюджета такива предложения могат да бъдат направени, но няма как да излезе на тази рамка, която ви съобщих. Нито в държавно делегираните дейности, нито в местните. Излизането от тази. Не, че не е възможно. Възможно е, всичко е възможно, но това на практика означава увеличаване на дефицита в бюджета на общината в края на годината. Добре, само да уточним от всичко казано до тук, все пак да го формулирате. Този бюджет каква цел преследва? Да запазим ситуацията и да закрепим такава каквато финансовата, такава каквато е била миналата година, или да търсим някаква посока за развитие на общината? Вижте, посока за развитие винаги може да бъде търсена, но истината е, че целта, която си поставяме тази година, е да запазим финансовата стабилност на общината в рамките на ограничените възможности за собствени приходи. Добре. Това е на практика истината и ако трябва с една думичка или с един израз да определя бюджета, то е кризисен в посока оцеляване. Благодаря ви за това включване. И аз Успех благодаря. и спокоен ден ви желая, Цанка Ганева, главен финансист на Община Стара Загора, за предаването сутрин с нас. Рекламите сега.